Добро утро, драги слушатели! Утрената гимнастика започва. Пригответе се в удобно облекло за изпълняване на упражненията и за първото упражнение застанете в основен стоеж. Застанете с вкопчани ръце пред бедрата. Повдигнете ръцете на едно, през напред, догоре, обърнете дланите нагоре и силно обтегнете лактите. Едно, на две, снемете ръцете по обратния път до изходното положение. Готови? Почнете! Едно, две, едно повдигане, две. При повдигането на ръцете пълно вдишвайте, при снемането на ръцете наведете главата и пълно издишайте. Продължавайте. Достатъчно. За следващото упражнение застанете в разкрачен стоеж. По-широко отворете краката и повдигнете ръцете в страни. На едно свийте левия крак, десния да остане обтегнат и поставете ръцете пред краката, на пода. Едно. Изправете се до изходното положение. Две. Противоравно направете. Три свиване на десния крак. Изправени. Продължавайте с левия. Едно. Две изправени. Три свиване на десния. Четири. Едно. Две. Три, четири. Само единия крак свивайте, другия да остане обтегнат. Не навеждайте много главата. Таза снемете близко до пода. Упражнението е силово за краката. Достатъчно. Седнете на пода и от това положение застанете в тилен лек. Легнете на гръб. Ръцете повдигнете до встрани с дланите назад и повдигнете десния крак отвесно на пода. От това положение сменете положението на краката. Повдигнете левия, а десния на пода. Едно. Сменете още веднъж. Две. Готови? Повдигнете десния крак. Почнете. Едно. Две. Едно. Две. Едно. Две. Краката движете обтегнати. С ръцете пазете равновесие. Вдишвайте и издишвайте равномерно. Не чукайте с петите по пода. Задържайте краката. По-бавно ги снемайте. Изпълнявайте в ритъма на музиката. Достатъчно. Изправете се. Застанете отново в разкрачен стоеж с ръце в страни. Направете наклон и поставете дланите на пода пред стъпалата. Едно. Повдигнете тялото до водоравно положение и направете пружиниране във водоравен наклон. Две, три, на четири се изправете до изходното положение с ръце в страни. Готови с наклон? Почнете. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Наклона изпълнявайте с обтегнати колена. Във водоравния наклон повдигнете главата силно назад. Погледа напред да бъде. Ръцете точно в страни във водоравния наклон. В наклоните издишвайте, при изправянето пълно вдишвайте. Упражнението е силово за гръбна мускулатура. Продължавайте. Достатъчно. Съберете краката. От това положение направете крачка с левия крак напред, свийте крака до напът и повдигнете ръцете през напред страни до горе страни. Едно. Върнете се до изходното положение. Две. Същото направете с десния крак. Крачка и напът. Три. Върнете се до изходното положение. Четири. Готови с левия крак? Почнете. Едно. Две. Три. Четири. С левия крак изправене. С десния крак изправене. Вдишвайте и издишвайте, когато ръцете се горе, а при изправянето издишвайте пълно.
упражнението е за разтягане на коремната мускулатура и упражнение силово за тазобедрените стани. Последен път – достатъчно. Застанете в разкрачен стоеж с ръце в страни. По-широко отворете краката на ширина два пъти на рамената. От това положение направете наклон в ляво и плеснете с ръцете над главата. Едно. Върнете се до изходното положение. Две. Противоравно направете. Три. Четири. Продължавайте в ляво. Едно. Две. Три в дясно. Четири. Не повдигайте стъпалата от пода. С обтегнати колена изпълнявайте упражнението. И наклоните да бъдат точно в страни. Главата повдигната, погледа към пръстите на ръцете. Енергично замахвайте с ръцете. Три в дясно, четири. Едно, две. И последен път. Достатъчно. Застанете основен стоеж. Следващото упражнение е за общо въздействие. На едно клекнете и поставете ръцете на пода, клекнала опора. На две подскочете и обтегнете тялото назад. Ръцете отвесне на пода, до опора. На три подскочете отново до клекнала опора и на четири се изправете. Готови, с клякане, почнете. Едно, две, три, четири. Едно клякане, две подскок, три клякане, четири изправяне. Изпълнявайте в ритъма на музиката. Таза да не увисва надолу, в опората тялото да бъде обтегнато. В клекналата опора погледа напред. Вдишвайте и излишвайте пълно. Готови за бягане, бегом, марш. Бягайте в кръг, вдишвайте и издишвайте пълно. Бягайте леко на пръсти. Достатъчно. Преминете в марш. Във време на движение направете дихателни упражнения. С повдигнене на ръцете през напред догоре, снете ги през страни и пълно издишайте. Направете няколко пъти дихателни упражнения. Драги слушатели, утрената гимнастика завърши. До чуване!